Как бих могъл да я прекърша и изпусна? Що моите деца е тя родила? Кръвта ни в тях е слята и в сърцето ми е тя гнездо е свила. Мъж съм с чест и имам право. Погледни ме ти с едно, за да те видя с двете си отново и да превърна мъката в добро. Но как да любя, щом ме лъже тя в упор и гледаме през хорските очи, когато вкъщи властва чужд укор, а истината някъде мълчи. Спи до мен, а вярва на мълвата, и чужди уши са нейният закон. Така се руши мостът на съдбата и пада всеки земен небосклон.